През март има 9 досъдебни производства с значим обществен интерес, като 5 от тях са в Исперих, 3 в Разград и едно в Кобрат. Те се отнасят за нарушена карантина във връзка с епидемията от коронавирус. Иначе през периода най-много са общоопасните престъпления 13. Следват незаконните деяния против собствеността 8. Внесени са и 5 обвинителни акта за престъпления против личността и 4 против стопанството. През март има две престъпления против реда и общественото спокойствие и е внесен по един обвинителен акт за документно престъпление и за деяния против финансовата, данъчната и осигурителната система и против дейността на държавни органи и обществени организации. На лице са и 6 поразумения срещу 6 лица. Внесените предложения за освобождаване от наказателна отговорност с налагане на административни санкции са 8 срещу 9 лица. Общо обвиняемите през март са 54 души.